Намирам се в околността на връх Руен над град Бобошево. Надморската височина, на която съм в момента, е 990 метра. Денивелацията е около 600 метра. Мястото е наистина невероятно. Дава възможност да се излети от запад, както виждате напред. По-точно северо-запад, север, северо-исток до изток. Това е на старта, на който съм в момента. Ето ви малка панорама. Отсреща се вижда планина Рила, виждате кумулусите, вятъра височина е север-северо-запад, не е много силен. Има лека инверсия на моята височина на около 800-900 метра. Ще изчакам да се разкъса. Така отсреща се вижда пушека от ТЕЦ Бобов дол. Показва, че вятър няма. Значи при мен вятъра следва да е термичен, от време на време откъсване на някакви термички. Все още са леки, защото е рано, няма 11 часа. Отсреща се вижда Конево, върха, откъдето излитаме. Долу е долината на река Струма и град Бобошев части се вижда. Така, билото, което виждате отсреща, дава възможност да се излети и на посока югозапад, юг и така нататък. Имам намерение да изчакам малко, да напече южната страна на склона и да пробвам да се извада на юг. Но преди малко имаше две птички тук и въртяха доста хубава термика от северо-западната страна. Билото, което се вижда отсреща, е малко по-високо, то се намира на 1015 метра надморска височина. Както виждате, мястото е перфектно за излитане. Хубави полянки. Почвата е примесена с скалите и че ще е доста термично като нагрява. До мястото се стига сравнително лесно. Аз се качих за около 30 минути с 28 кг екипировка на гърба. По маркирана пътека има обозначена маркировка. Иначе е възможно да се качи с джип до самото място, което съм в момента, или до билото отзад, за да се лети на юг. Видях, че има следи от джипове. Ловджиите от района често се качват нагоре. Тъй, че не е проблем и това. Другото много интересно нещо е, че в началото на маршрута, на пътеката, където тръгва, се намира хижа Яна и нощувките са супер ефтини, на 8 лева. Така че е възможно да се преспи там и на другия ден рано да се качиме и оттам да видим кой на къде ще хваща. Така, сега ще изчакам да даде малко условия, поне да се разкъса инверсията и да се покаже някой кумулусче над мен, защото над мен е празно в момента, само над планините има тук там по някой облак и ще видим какво става. В момента съм от южната страна на връх Руен. Мястото също предоставя възможност да се излети с парапланера. Ето ви малко изглед от самото място като старт. До повечето места, ако виждате, има пътища, има алтернативи за кацане в близките села, Цирещи, Драгодан и така нататък. Естествено, местата не са веднага под старта, но с тази височина тук съм на 1036 метра надморска. Това значи, че денивелацията е около 800 метра. Мисля, че без проблеми ще се стигне отпред до поляните, които се виждат, и до самото село. Отсреща вече виждате Осоговската планина и излизаме извън територията на България. Има много хубави облаци там. Ето полянката. Има възможност да се излети. Мястото е доста скалисто, тъй че би трябвало да е доста термично. След малко ще отида на билото отсреща. Самото било пък дава възможност да се излети и при чист запад, ако виждате ориентацията му. Което прави връх Руен над Бобошево много интересно място, тъй като може да се излети практически във всички посоки, от които може да духа вятър. Ето го самия маркировъчен камък на връх Руен. Надморската височина е 1334 метра. Намирам се от южната страна на склона.
Вятър основният лек северозапад, обаче термиките са доста силни, така има пориви до 5-6 метра тук от пълно затишие. Смятам да излета в посока юг. Юго-изток. Да тръгна по поречието на река Струма посока Благоевград, ако успея да се извада, ако не, евентуално кацане на полянките долу под мен. Ще изчакам още малко да проследят циклите на термиките и при първия възможен момент удобен излизам. Добре. Cavoli, cavoli! Tate, чуда си нататък.